Снетото от президента Румен Радев доверие от правителството намери отзвук и в парламента. От ГЕРБ заявиха, че е безпрецедентно българският държавен глава да разделя нацията. Парламентарната им група е готова да поиска отстраняването на Радев от поста му, ако има основания за това. Ние ще решим, защото имаме достатъчно брой депутати по волята на българските избиратели, дали да искаме импичмент или не, можем да вкараме такава процедура, когато чуем решението на Конституционния съд. Това, което казваме обаче, че е безпрецедентно български държавен глава да раздели нацията и да каже, че той е само с тези милиони, които не са гласували за ГЕРБ. Според левицата, ГЕРБ не са раздразнени от сваленото доверие на президента, а от това, че казвал истината. Президента Радев каза, на всичко това трябва да се сложи край. На кое трябва да се сложи край? На розовите думи, които чухме тук? Да. На източването на публичните средства? Да. Но на и на още нещо. На абсолютно неприемливото бездействие, което вкарва страната ни в абсолютно безвремие. А патриотите определиха тона на президента Румен Радев за неприемлив. Не е добре, когато човека, който олицетворява единството на нацията, всъщност влиза в някаква война. И ние от Обединени патриоти не можем, разбира се, да подкрепим този тон. От управляващото мнозинство подчертаха, че търсенето на политическа криза от страна на президента Румен Радев е преднамерено, тъй като условия за такава не съществуват. Според тях правителството е стабилно.